Казвам се Евелина Арсова и съм основател на студио за интериорен дизайн IVAR. Занимаваме се с проектиране на интериори повече от 7 години. Това е моят апартамент и днес ще ви разкажа малко повече за него. Daikin е водеща марка за климатици, с която избрахме да работим във времето и да залагаме в проектите поради няколко аспекта. Единият е заради дизайн, разбира се. Те са с матова повърхност, изглеждат доста добре в пространството. Предимството е, че имат в различните класове различно достъпни като ценови клас опции. Избираме ги основно и заради енергийната им ефективност, като тук в този апартамент от 34 квадрата успява едно климатично тяло да отопли и да охлади цялото пространство с усещане за комфорт и уют. Работейки с доставчици на климатици Daikin, разчитаме на тяхното компетентно мнение по отношение на технически параметри, така че да ни консултират максимално добре при залагане на отоплителните или охладителните тела в пространството. Климатиците на Daikin имат всъщност доста дълъг живот, се оказва. Дори имаме обекти, които реновираме и все пак оставяме старите климатици. Основни важни съвети, които бихме препоръчали, са климатичното тяло да не е точно срещу спалня или срещу диван, а по-скоро над тях. Както и за всекидневна, за максимален комфорт препоръчваме нискостенни климатични тела. Най-често в спални използваме високостенни, за да има максимално пространство за мебели. Бих препоръчала да използвате и да залагате вградени климатични тела, които са максимално скрити и по никакъв начин не компрометират дизайна.